Семействата излизат да се хранят на ресторант поне веднъж седмично. Не е обичайно в ресторантите в Малта да се танцува. Това е време, когато всички си споделят и разговарят. Националната безалкохолна напитка на Малта е кини. Прави се от горчиви портокали и ароматни билки. Създадена е през 50-те години на 20 век, за да отговори на навлизащата американска Кока-кола. Кини върви с традиционните пастици. Това са местни многолистни банички, приготвени с плънка от грах или сирене рикота. Малтийците имат своите обичаи. Обикновено и доскоро жените не са работили. Основната и най-хубава стая в къщата е в кухнята, където жената прекарва деня си. Кухнята задължително гледа към градината, а там се отглеждат подправки и билки, използвани в домакинството – розмарин, босилек, магданос. Гостите пък се посрещат в хола, като по правило се черпят с уиски. Тъй като в Малта няма дървета, мебелите се поръчват от чужбина, но се предпочитат старите такива в викториански стил. Върху скрина задължително има много семейни снимки, особено на децата, а стените са украсени с картини, керамични или текстилни пана. Селските къщи са залепени една за друга и образуват еднаква редица с типичен английски стил. Отличителната им черта е задния двор, където са играли децата. В миналото много от семействата са имали около 10 деца. Днес броя им обаче е сведен най-често до 3. Разликата между английската спокойна кръчма, наподобяваща малък ресторант, и тази в Малта е, че в малтийската не влизат жени. В кръчмата се говори за всичко, но не и за политика. В Малта има 2 политически партии, които редовно се сменят с изборите на всеки 5 години, но това се прави главно заради промяната. Малтийците се шегуват, че всичките им политици в местния 65-членен парламент са болни от амнезия, защото след изборите веднага забравят обещанията си. Малтийците са изключително суеверни. Никой не минава под стълба. Ако ядат и на масата се разпилее сол, това се смята за нещастие. Ако щупят огледало, смятат, че нещастието ще трае цели 7 години. Ногтите на бебетата не се режат, а се пригризват от майката, за да не стане детето престъпник. И много други. Изненадващо обаче, черната котка носи късмет. В селските райони суеверията са още по-силни. Когато жената роди дете, тя първо трябва да изкачи стълби с него, а не да слезе надолу, за да има детето късмет. Затова малтийките мъдро и предвидливо са избирали да родят децата си в мазето. За добро зрение се носят златни обици. Много малтийци и днес вярват в духове. През втората седмица на септември се отбелязва нощта на духовете. На въпроса как си, малтийците отговарят: не съм зле, а не обичайното добре съм. Семейните традиции са много силни, а някои от тях са дори странни. По селата традициите са запазени с още по-голяма сила. Много хора носят като свое собствено име малтийския вариант на Йосиф и Мария. В селата женското име звучи Мари, но гражданките предпочитат по-модерното Мария. Мъжкото име пък звучи Джузепи или просто Джус. В благородните семейства почти винаги втория син е ставал свещеник, за да запази семейното богатство. На остров Гозо пък прякорите са много важни. Попитай за някого по името му и няма да се сетят за кога става дума. Но кажеш ли му прякора, веднага ще те опътят към дома му. Или пък следния факт. Понякога можеш да видиш в парковете пейка с надпис на име. Поставена е там в памет на починал човек, а името е неговото. Времето в малтийските домове се отмерва с традиционния малтийски стенен часовник, богато изрисуван и цветен. Основното хранене в Малта е обяда. Семействата обикновено се прибират за обяд поради кратките разстояния. Разстоянието на островите се измерва във време, а не в километри.
Затова малтийците често казват: от тук до там е еди колко си минути, а не километри. Малтийските фигури за шаха имат една отличителна черта. Фигурата на царицата не е голяма и ясно различима. Тя е еднаква по форма с тази на пешките, просто е малко по-голяма от тях. Това се дължи на факта, че царят представлява фигурата на великия магистър на хоспиталиерите. По правилата на рицарите, великият магистър не се жени, т.е. царица не му е нужна. Малтийците са консервативни. И днес дори трудно приемат брак с мюсюлманин, например, защото това би довело до неравностойно положение на жената в семейството и обществото. Жените в Малта са абсолютно равноправни. Доказателство за това е и избора на Агата Барбара за един от президентите на страната. В миналото жените и мъжете са сядали отделно в църквата. Абсурд е било двама млади, които се харесват, да се срещат насаме. До края на 19 век са се женили по договор. Мъжът е давал парите за купуването на къщата, а жената за покъщнината. Когато семейството е решавало, че момичето им е пораснало и готово за женитба, те са оставили саксия с цвете в двора. Това е било ясен знак, че младежите могат да обикалят къщата и да преценят дали девойката им харесва. Ако младите са се харесвали, възрастните са изпращали сватовник и дълго са проучвали рода. При проучването са задавали много въпроси, но най-важният не е бил дали семейството е заможно, а дали девойката е сериозна. Обичай е било отговорът да не се дава веднага. На първата среща младите обикновено са излизали с придружител. Най-често това е била по-голямата сестра на момичето. Пред църквата и на обществени места се слагала обява. Тези и тези ще се женят на тази дата. Ако някой има възражение или какво да каже, да го обяви преди датата. Процесията на сватбата е започвала от къщата на булката. Гостите са отивали в църквата, където са ги чакали младоженецът и семейството му. След церемонията приемът се е състоявал в дома на булката. Тя обаче е стояла скрита почти през цялото време. Единствената й поява е ставала, когато разрязвала тортата заедно с младоженеца. След сватбата гостите са си отивали, а булката е оставила още няколко дни с майка си. После си е събирала най-нужните вещи и е напускала дома си, за да се пресели при своя съпруг. Днес женитбите са скъпо начинание. Една голяма сватба включва от около 1000 гости, средните 300-400, а малките около 50. Предпочитат се сутрешните сватби. Много по-елегантни са и са съпроводени с изтънченост и вкус. Дамите са задължително с шапки. Съвременният ритуал се сключва в църквата между 10 и 14 часа. Последване от прием в ресторант между 14 и 16 часа. След това младите се преобличат и заминават на меден месец. Най-честите дестинации за това са Англия или Италия, където много от семействата имат близки. В наши дни младоженецът обикновено се мести да живее там, откъдето е булката. Двамата живеят самостоятелно в своя къща, но са в близост до дома на родителите на жената. Затова малтийците се радват, когато им се роди дъщеря. Тя ще им доведе и син. Много рядко възрастните родители се изпращат в старчески дом. Често те са в помощ на младите за отглеждане на децата. А когато се роди дете, до първата седмица задължително то трябва да бъде кръстено. На първия месец детето се носи в църквата и се представя на Мадоната. Когато то порасне на 1 година, в къщата му се организира празник. На масата пред детето се нареждат различни предмети и се чака то да се избере един от тях, като по това се гадае бъдещата му професия. В началното училище момчетата и момичетата учат заедно. После, в прогимназия, училищата са еднополови, за да се съберат отново в гимназията. Задължително обаче, без значение на възрастта им, учениците са с униформа, което е знак за принадлежността им към съответното училище. И днес са останали някои ограничения. Не е прието децата да са сами навън.
Семействата канят приятели и съученици на децата си вкъщи, но децата не се пускат да играят сами навън. В миналото традиция е било децата да се кръщават на дядовците и бабите си. Малтийският ми приятел Джино сподели, че в рода му всички първи момчета носят вариант на името Луис или Луиджи. Той съвсем не е изключение. Казва се Луис, а нагалено го наричат Джино, което идва от Луис, Луиджи, Луиджино. Когато пък му се родила първата дъщеря, трябвало да я кръсти на бабата – Каролина. Джино и съпругата му обаче решили детето да има съвсем различно име, но за да не засегнат бабата, Джино купил кола, която нарекли с нейното име Каролина. Малтийците празнуват и именните дни. Както обичат да казват, всичко е достатъчно добро извинение, щом ще се празнува. Важното е семейството да се събере. Семейните връзки са много силни, а традициите ревниво пазени. По тази причина консервативните малтийци не приемат развода. Тайната на щастливия брак е в толерантността и уважението. Всички решения се вземат заедно от двамата. Макар че жената избира мъжа, т.е. потвърждава дали ще приеме предложението му, след брака двамата са равни. Малта има и своя погребална характерна традиция. През вековете тя минава през различни етапи. В ранният християнски период римляните са преследвали и убивали тези, които са приемали новата вяра. Катакомбите в Рим, Кападокия в Турция, Северна Африка и други са били използвани от християните за подземни убежища. В Малта обаче, тъй като не е имало подобни гонения, катакомбите са били използвани за подземни общи гробници. Света Агата е една от светиците мъченици на християнството. Родена в Римската империя, италианка по происход, тя идва за да се скрие на остров Малта и да разпространява новата вяра. Когато все пак се връща в родината си, римляните я хващат, измъчват я, отрязват гърдите й. След смъртта й, хората я обявяват за светица. Катакомбите на света Агата в Рабат са едно от местата, където мъртвите са били полагани от своите близки. Съвременната погребална традиция е съвсем различна. След погребението, близките се събират в дома на покойния и ядат в негова памет. След един месец се събират отново и говорят за починалия, като споменават неговите добри дела. В миналото жените са носили траур в продължение на 7 години. Заради това, след Втората световна война, години наред много жени са били облечени в черно. Със сигурност, ограниченото време не ми позволи да опозная Малта напълно, но съм изключително щастлива, че можех да се докосна до нейния фолклор и традиции и да възприема идеи като единство на семейството и търсене на поводи за веселие, заедно на всички членове на рода. Много съм щастлива и от факта, че съдбата ме срещна с Джино Томасуоло, един изключително мъдър и добродетелен човек. От неговите думи, като от разтворена енциклопедия, получих много и любопитна информация, която разказах и на вас. Несъмнено, съдбата на Малта и България е различна. И ние като нации също сме различни. Това обаче, което ни обединява, са добродетелите и общочовешките ценности. Те са универсални.